Здравейте! Сега имаме лаву и сега го отваряме. Ти кой цвят искаш преди да го отвориш? Секрет, ето, ако ти получим, после ще получим лайк. Той иска секрет. Купихме и ние накрая това лабаво, дето цял свят Ето сега вече го го има отваряме. сигурно. Ето сега го отваряме. And... Аз искам да се падне. Я да видя какво има. Чакай, ето го излиза. Я да видим какво има. Ето, Аз искам да се хора, падне. ето. Ето. Ей, това синьо. Ей, това. Тати, ето ела правим. Той има име. Гуго искам аз. Аз искам. Ти искаш секрет. Ето. Да, я отваря. Дай да ти помня. Сега отварим, ето. Ето това. Едно, две, три. Ко се падна? Получихме той жълтото. Я да видим жълтото ли ето? Ето да. Получихме Сиси. Ето той е Сиси. Ето Сиси. Довиждане. Чао.